често си мислим, че някой отвън ни е виновен за нещо и че някой друг управлява живота ни, но истината е, че ние сами управляваме живота си с страховете си или с действията си, с желанията си. Каква е разликата между хората, които са успешни и хората, които не са успешни? Разликата е, че едните се водят от страховете си, другите се водят от своите желания. Така че страхове имат абсолютно всички и желания по-скоро имаме, но голяма част от хората се опитват да не обръщат внимание на желанията си, да не чуват вътрешния си глас, да не чуват идеите си, защото те са били притиснати по един или друг начин от много ранна детска възраст. Ако дори не смятате да направите крачка напред, някаква по-различна в своя живот, то това знание, което давам чрез книгите си и курсовете, е важно да го знаете поне за своите деца. Защото ако отново повторим вече изградените навици на възпитание, на поведение, на отношение, на начин на живот, ние много лесно предаваме и на нашите деца по същия начин, така да се каже, ги кастрираме. Ние им урязваме крилата, като им казваме едва ли ще стане, не можеш, няма да се справиш. И тогава децата спират да слушат всъщност вътрешния си глас, мечтите си, остават ги там в детството и след това се превръщат в едни възрастни, които имат повече страхове, отколкото мечти и желания. Това се е случило, разбира се, с повечето хора. Никой не е виновен, че времената са били различни, че начинът на живота е бил различен, абсолютно никой няма вина. Но ако днес при достъп до толкова огромна информация, при толкова много възможности, въпреки всичко ние живеем по стария начин, тогава вече можем да се обърнем към себе си с въпрос защо не си го позволявам, защо не си позволявам промяната. В любовта е по същия начин. Много хора живеят по старите правила, с старите ограничения, мислят си, че някой друг определя живота им, че те трябва да са перфектни или пък, че партньорът трябва да е перфектен или че нещо отвън трябва да се случи и да дойде щастието, но истината е, че всичко е в нашите ръце. И пак казвам, знанието според мен, за мен лично, това, което виждам и в консултации през годините, в хората и като резултати, знанието е важно. Важно е да знаем как да постигнем това, което искаме да постигнем и важно е да знаем какво се случва в нас. Важно е да знаем, че страхове има всеки. Повечето хора си казват, мен ме е страх, аз съм страхлив, на мен нещата не ми се получават, аз късмет няма, такова нещо няма, всеки има страх. Това е важно да го знаем. Важно е да знаем, че ако желанието надделее над страха, се появява един успешен човек. Успешен в любовта, успешен в парите, успешен в бизнеса, успешен в живота, успешен във възпитанието на своите деца, здрав психически човек. Но ако надделее страха, тогава имаме всъщност резултати, които изобщо не ни харесват. А когато позволим да чуем страха си, а не да чуем интуицията си, това вече оказва влияние върху нашия живот. И после се опитваме да успокоим психиката си, като казваме, то аз нямам късмет, при мен просто нещата не се получават, или в България е много трудно, няма възможности, но пак казвам, в момента по различен начин работи абсолютно всичко. След като имаме достъп до социални мрежи, чрез тях ние може да достигнем до много хора, може да развием таланта си, чрез идеите, които просто идеите, ако слушаме идеите, които идват в нас, нещата, които узнаем и можем да правим, ние вървим напред и успяваме. Но ако слушаме страха и се слагаме в някакви рамки, също друга много така негативен резултат мога да кажа от развитието и от толкова много пък информация в интернет, която не е проверена, е това да се опитва всеки един човек да се сложи в рамки. Аз съм алфа, аз съм бета, аз не мога, аз мога, той е успешен, той не е успешен, всички мъже изневеряват, или то щастливи хора няма, или то любов вече няма. Някакви такива заключения, които са генерализирани, които в тях никога няма, в тях няма истина. Тоест, когато генерализираме, това означава да сложим всички хора под един знак. Да кажем, че всички са такива или унакива, това няма как да се случи. Ние сме много различни, сме индивидуалности, създадени сме за определено нещо. Това, което в момента
Например, да кажем, аз съм бета и аз не мога много неща да правя, или аз съм мързелив човек, или на мен не ми се ходи нон-стоп навън или по пътувания, или да виждам различни дестинации и така нататък. Това не е задължително да е минус. Това сравнение с другите. Не е задължително, че когато не се движиш много и не правиш много, си бета. Ти можеш да го правиш от вкъщи. Например, аз също не обичам, да кажем, да пътувам на някакви много далечни места. През живота ми съм живяла на различни места, в различни държави, но никога не съм имала но така се е случило. По стечение на обстоятелствата аз съм живяла на различни места, но аз самата по мое желание не бих тръгнала да пътувам до някакви далечни дестинации. Това не ме влече, но това не ме прави бета. Аз мога да си стоя вкъщи, да пиша книгите си, да търся, мога да стоя с часове в библиотеката, да търся научна информация, доказателства, изследвания и да откривам нови и нови неща. И това не означава, че аз трябва да вляза в някаква рамка. Това, че не правя дадено нещо, не ме прави бета. Това, че не правя дадено нещо, не ме прави алфа. Или това, че постоянно си в движение и постоянно някъде си навън и пътуваш, не те прави също и алфа. Защото ти може би просто нямаш вътрешно спокойствие. Ти може би просто търсиш къде да избягаш от мислите си, от емоциите си, от чувствата си. Така че друго негативно нещо, което виждаме, е, че много хора се опитват да се вкарат в рамки. И друг голям проблем между мъжете и жените, който се появи често. Мъжете и жените казват, аз имам много травми и ето, виждаш ли, няма да мога, например, да срещна жена или няма да мога да срещна мъж. Първо, нали, имам тук много проблеми. Това също искам да го кажа, постоянно го чувам от хората, от жени, от мъже, от клиенти. Няма такова нещо. Няма такова нещо, изчиствам си травмите. Личностното развитие, работата с психиката е нещо, което съпътства живота ни. И по-скоро действа така. Имам желание, обаче в момента не го притежавам и за да го постигна, работя със своите страхове. Но не работи така. Спирам живота, изчиствам си травмите и тогава тръгвам да си търся партньор. Съжалявам, но абсолютно всички сме хора. И мъжете и жените сме хора и всички ние имаме някакви страхове. Безстрашни хора няма. Това би било патология по-скоро, отколкото нещо позитивно. Така че пак казвам, знанието е в основата, да знаем какво се случва. Да не се слагаме в някакви рамки, да не се ограничаваме, да не се сравняваме с другите. Тоест, ние да си поставяме цели, да вървим през емоцията, силното вдъхновение и емоцията, какво искам да правя. Да слушаме вътрешния си глас и таланта. Виждам толкова много хора, които приготвяйки вкусна храна, качват видеа, стават успешни. Също съм вдъхновила доста хора да вървят точно да слушат вътрешния си глас и да следват мечтата си. И те го направиха и буквално за година и половина виждам успешни бизнеси, отворени ресторанти, заведения и така нататък. Но това защото съм обяснила какво се случва, обяснила съм какво се случва в душата на този човек, дала съм му едно буквално огледало и съм казала, ето това са твоите думи, ти искаш да готвиш, ти искаш да снимаш, ти искаш да работиш постоянно с тези продукти и да измисляш нови рецепти, да кажем. И тогава сякаш моя клиент сякаш се чува отстрани и се вижда отстрани просто едно огледало и той казва, това аз ти го казах. А по принцип клиентите идват и казват, аз не знам какво искам и не знам каква е моята мечта и не знам изобщо имам ли мечта и не знам изобщо в нещо добър ли съм. Много често хората са объркани. Или пък, да, имам предложения, да, ходил съм в телевизията или да, имал съм успешен бизнес, но спрях, защото кой съм аз? Кой съм аз, че да продължа? Кой съм аз, че да уча хората? Кой съм аз, че да говоря? Кой съм аз, че да успея? А кой тогава трябва да успее, освен ако не ние? В смисъл, ние за това сме хора, за това сме тук, за това ни има, за да развием таланта си. И също в книгата Пари много подробно съм описала как да гледаме и от другата страна, как да се научим да гледаме от другата страна. Искаш да си хапнеш нещо вкусно, събираш се с семейството си, с близките хора и отиваш в близък ресторант и там става за теб място, където да си хапнеш вкусна храна, да се посмееш. Когато храната е вкусна и качествена, направена с любов, ти оставаш с добри усещания. Така че да, има нужда от теб. Дори да приготвяш десерти, храна, да решиш да си отвориш дори малко квартално заведение, има нужда от теб. Дали ще решиш да
измисляш красиви дрехи, дали ще решиш да направиш някаква друга фирма, която да помага на хората, но това, което ти правиш, щом вече е в теб и е дошло като идея и ти се е появил в теб като някакъв, просто се събуждаш, лягаш, ставаш с това усещане, че да, аз мога това нещо да го направя, то тогава има нужда от това, то вече има нужда от това, хората имат нужда от това. И какво правим в сесиите? В сесиите, аз не съм човек, много често чета и такива коментари. Надявам се, че не казвате, мъжете са виновни или жените са виновни. Виновни няма, както казах. Ние сами си изграждаме живота. Другите просто отразяват това, което сме ние при връзка с другите, при комуникация с другите. Другия чува нещо, което ние сами за себе си не можем да чуем. И понякога ние се ядосваме на това, което чуваме и на това, което сами сме казали дори, сме направили дори, но ние, за да спрем да повтаряме някаква грешка, нещо, което не ни харесва, ние първо трябва да го видим, да го чуем. И първата реакция на хората е отричане. Това аз си го казах. Не, абсурд, аз не съм такъв човек. Не, това не е вярно. Не, т.е. първо имаме отричане. Но като мине малко време и хората започват да го приемат. И тук също един ключ за успех стои. Колкото по-бързо умеете да приемете, може би критика, може би някакъв урок да чуете, да не го приемате като обида от този, който ви го е казал, да го приемате като подарък от Вселената. Трябвало е да го чуя, това трябвало е да го променя. И да, супер, радвам се, че има някой, който да ми каже къде греша и къде да се променя. Тогава вие ставате също много бързо се развивате, точно личностно развитие, това много бързо се развива, много бързо се променям и колкото по-бързо се променям, толкова по-бързо постигам резултатите, които търся. Но обратното, ако съм в обидата, така ми казаха, обидих се или заболяме от реакцията на човека до мен, или човека до мен не ме прегърна, не ме обича, каза ми там, че нещо не ми е окей, или каза ми защо не тренираш. Тук вече, ако влизаме в обидата, чувстваме се ранени, наранени и ние тук почваме да изоставяме, почваме да вървим назад. Колкото повече търпим, мълчим, колкото по-голяма е така способността ни наистина точно да търпим. Думата е точно да търпим. Колкото по-голяма способност имаме да търпим, толкова по-бавно се случват резултатите. Това съм го забелязала в клиенти. Обратното, колкото по-бързо хващате какво трябва да се промени, веднага го променяте, без да се обиждате. Напротив, приемате го като подарък. Правите нужните крачки, задавате въпроси, търсите начини, търсите знание, правите действия и крачки, толкова по-бързо се променят нещата и важи за всички сфери. Любовта не е нещо, което го намираш и намерих мъжа, който ми харесва, или намерих жената, която ми харесва и това е. Или пък колко няма подходящ човек за мен. Никога няма да има. Просто избираш човека, с който имаш привличане, с който искаш да се сближиш, с който искаш да комуникираш, с който искаш двамата да споделяте живота и да вървите напред и да се подкрепяте и просто вървите ръка за ръка в живота. В бизнеса по същия начин. Грабваш си бизнеса 1, 2, 3 години, просто правиш неща, защото искаш да го правиш, защото ти харесва, защото си вдъхновен, защото това е твоята сила и твоето творчество, твоя начин да се изразяваш в Вселената и просто го правиш. И го правиш машинално, всеки ден, постоянно. И тогава в един момент разбираш, че вече си стигнал там, където искаш да стигнеш, но ти вече имаш нови и нови цели. Така сме изградени хората. Постоянно имаме желания за още и това е хубаво, това ни води към промяна и към развитие, така че действайте, правете крачки и търсете знания. В моите книги, в моите курсове, сега на 20 септември имаме среща, останаха 3 места. Среща край Пловдив, в която ще правим констелации, която е интересна, подходящо е по принципи за мъже и за жени да правят констелации, е много хубаво и интересно. Така ще си говорим за рода, за историята на рода, за повторението на някакви провали или любовни сценарии и така нататък и ще видим как да продължим напред без да повтаряме всички тези стари негативни сценарии в сфера любов, в сфера пари. 3 места останаха, може да се запишете. На 20 септември е срещата, освен това в книгите, в семинарите, които правя,
Това е нещото, което правим. Не търсим виновни, не обиждаме, не се настройваме срещу някого, не зарязваме, не се развеждаме, не напускаме, не бягаме, а просто търсим силата в себе си, вдъхновението в себе си по-точно и започваме да живеем през удоволствие, през вдъхновение. И ако се появи по пътя страх, а те се появяват страхове, просто ги разрешаваме, намираме корена им и ги изчистваме и продължаваме напред. Така че търсете себе си, не слушайте кой какво ви казва, а търсете вътре в душата ви вдъхновението, правете правилните крачки и ако имате нужда, ще се радвам да съм част от вашия път към развитие и към постигане на вашите мечти и желания. Благодаря ви, че бяхте тук.